От Министерството на околната среда и водите одобриха плана за рекултивация на старото сметище в Русе. Финансирането е от предприятието за управление на дейностите по опазване на околната среда. Ако документите не бяха подписани сега, Крайдунавския град нямаше да има възможност да изпълни този особено важен проект с европейски средства, допълни кметът. Тази седмица започваме работата. Това означава 18,5 милиона за премахване на това старо сметище, което създаваше толкова много проблеми. Възстановяването предвижда да бъдат подравнени скатовете, да се изгради система, която да отвежда газовите емисии до инсталация за изгаряне на биогаз и да се монтира минерален запечатващ пласт. Освен това ще се изгради дренажна система за управление на повърхностните води. На финала ще се засъдят дървета и храсти. С рекултивацията на старото сметище ще се реши един дългогодишен екологичен проблем на Русе.